Благодаря, господин председател. Уважаеми господин председател, уважаеми господин заместник-кмет, уважаеми колеги общински съветници, уважаеми граждани! Вземам отношение по тези две точки. Първо, неосигуряването на финансова помощ на дружество, изпаднало в незавидно финансово състояние, клони към безстопанственост. Затова тези точки трябваше да се разделят. След задълбочен преглед на направеното предложение, разговор с вносителите, разбрах каква е идеята, каква е целта. Стигнах до извода, че имат добри намерения, но знаем, че пътя към ада е усят с добри намерения, което означава на практика, че не винаги добрите намерения водят до положителни резултати. Дали са възможни други алтернативни подходи по отношение на Търговския закон, по отношение на Закона за лечебните заведения? Да. Налични са и други алтернативни подходи, но са необходими специфични експертни познания, за да бъдат те приложени ефективно и в съответствие с законодателството. Основните въпроси, които произтичат от тези предложения, са свързани с структурата на дълга, с структурата на финансирането, с облигационните отношения. Трябва да знаете, че тези решения ще имат дългосрочни последствия върху управлението на тази общинска собственост. Уважаеми колеги, дори да приемем, че с общи усилия ще преодолеем пороците на това предложение и ще вземем Господин Шуманов, тези специални... давам ви 3 минути, защото знаем, че ви продължавате. Още 3 ще ви дам. Благодаря ви. Уважаеми колеги, дори да приемем факта, че с общи усилия ще успеем да преодолеем тези пороци на това предложение и ще се изключат специалните сделки, остава съществуващия риск от неефективно управление. И този риск ще се увеличи поради простата причина, че едно търговско дружество с влошени финансови показатели и икономически ще придобие дяловете на друго дружество, което също е с влошени финансови и икономически показатели. Тогава възниква логическия въпрос: доколко тази тежест, финансова тежест, ще се отрази на придобиващото дружество? Отговорът е положителен. Да, защото в момента, освен издръжка на своята дейност, то трябва да осигури финансово да осигури другото търговско дружество. Уважаеми колеги, в тази ситуация съм учуден от пасивността на общинската администрация, тъй като този проблем стои на дневен ред от доста дълго време, не се предприемат абсолютно никакви действия. И в тази насока искам да подкрепя председателя на Комисията по здравеопазване, че оттегли предложението за прехвърляне на дяловете, тъй като при прехвърлянето на дяловете, както казах, ще се засегнат въпроси, свързани с дълга в баланса, ще се засегнат и други въпроси, свързани с предоставеното право на ползване на обособена част от недвижимия имот. Затова моята препоръка е, тъй като това време до следващата сесия според мен е недостатъчно, общинската администрация да инициира независима работна група, включваща експерти в областта на счетоводството, експерти в областта на правото и експерти в областта на управлението и менажирането на здравните и лечебните заведения. Тогава, колеги, тази комисия, тази работна група в рамките на 30 дни трябва да излезе с конкретен доклад, в който да бъдат зададени конкретни параметри. Задължително оценка на риска. Тогава Общинският съвет ще е в състояние да вземе информирано и обосновано решение, което ще гарантира устойчивост и дългосрочен просперитет върху гражданите на град Пловдив от това решение. Колеги, така направеното предложение в тази му форма ще доведе до повишаване на риска, който от своя страна ще доведе до задълбочаване на съществуващите проблеми, а не до тяхното решаване. Уважаеми колеги, винаги съм подкрепял търсенето на решения и ще продължа да го подкрепям. Но не мога да подкрепя механизъм, който ще създаде повече въпросителни, отколкото отговори. Благодаря ви за